Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили. Сега ще се спра на въпрос, изпратен от Ростислав Радев, който касае работата на Рори Бърни в Маранело, тъй като според информация, до която е достигнал нашия читател, той работи вече на пълен работен ден и помага много по автомобил за 2017 година. И въпросът е, кой е Рори Бърни? Честно казано, аз съм малко изненадан, че подобна тема се повдига, защото Рори Бърни е едно от големите имена в конструирането в Формула 1. Един от хората, които най-активно работеше по шампионските автомобили на Михаел Шумахер, иначе той е южноафриканец. Ние сме разказвали в списанието си много подробно за неговия живот, приятел на нашия колега Дитер Енкен, с който години наред работехме. Рори Бърни започва своята кариера в Толеман, започва с, във Формула 1 специално с колите, които направиха впечатление в началото на 80-те години. Айртон Сена направи дебюта си с негов автомобил. След това години работа с Бенетон, винаги е работил в изключително тясна връзка с Рос Браун, но Рос Браун в по-късен етап от кариерата си беше просто организатора на целия процес. Той наместваше конкретните звена в структурата на Ферари, преди това в Бенетон, а Рори Бърни бе конструктора. И Рори Бърни доскоро работеше по автомобилите на Ферари, вече на доста сериозна възраст, само помагаше и при колите на Фернандо Алонсо в предишния етап от развитието на Скудерията. Сега, при положение, че те се лишиха от Джеймс Алисън, просто имат огромна нужда от човек с негови опит, който най-малко да проверява, да вижда идеите и посоките, в които Ферари трябва да се развива, за да дава своята експертна гледна точка. Иначе той е едно от големите имена в златната ера на Ферари. Така че благодаря за въпроса и се надявам, че тази информация е само началото към познанието за Рори Бърни, защото той е наистина една от най-големите фигури в техническия екип на Ферари. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.